Ръководството на Левски е поискало официално от колегите си от Лудогорец 1500 билета за сблъсъка с Лацио от 1/16 на финалите за Лига Европа на 27 този месец в София. Пропуските са за сините фенове, които искат да подкрепят римските орли срещу шампионите. От управата искат да им съдействат, за да не се получават грозни сцени на касите и купуването на билети за сектори, различни от този, предназначени за гостуващата агитка. Поведението на сините привърженици може да изглежда на пръв поглед странно, но те от години поддържат приятелски отношения с агитката на Лацио и затова ще подкрепят италианския тим вместо българския. За сега от Лудогорец бавят отговора, тъй като се опасяват от провокации от страна на феновете на Левски, които да помрачат настроението на двубоя.